Рекорден брой излекувани от COVID за последното денонощие отчитат данните от информационния портал. Новите случаи на заразени са близо 40% от тестваните. Военнослужащи стават доброволци във военните болници в страната. Лидерът на БСП Корнелия Нинова също ще помага в COVID-отделение като санитар. Отвориха ледената пързалка в Рокфелер център в Нью-Йорк. Това са обедните новини на БНТ в неделя. Добър ден! Новите случаи на заразени с коронавирус са 2279 при направени общо 5729 теста за изминалото денонощие. Това прави близо 40% от тестваните. Рекорден брой излекувани за едно денонощие – 1364 души. Починали са 42-ма. В столицата отново има най-много новорегистрирани случаи. В болница са настанени 6193 души, а от тях в интензивни отделения и в тежко състояние са 408 пациенти. Областният кризисен щаб в Бургас иска да обособи 4 чисти болници в региона, в които да не се приемат пациенти с COVID-19. По този начин ще се предотвратят ситуации, като тази, за която ви разказахме в По света и у нас, за млад мъж с двустранна бронхопневмония, който почина след 7-часово обикаляне по болници. Две от предложенията са за лечебните заведения в Поморие и Средец, където биха могли да се обслужват именно белодробни заболявания и хронични проблеми. Така ще се помогне и на белодробната болница в Бургас, в която в момента повече от половината легла са за COVID-19. Штабът предлага чисти от коронавирус да станат и кардиологичната и очната болница. Предложението е изпратено преди дни до здравния министър. Военнослужащи влизат в военните болници в страната. Те са от различни формирования на армията и са завършили курс за бойни санитари. Как химиците от армията помагат на Военно-медицинската академия в София, разказват Алеша Шаламанов и операторът Константин Викторов. Младши сержант Антон Иванов е част от батальон за химическа и радиационна защита, командирен на отделението за химическо и биологическо разузнаване. Сега работи в лабораторията по вирусология на ВМА. Нашата дейност с колегата ни е да пълниме епруветките, които са необходими за PCR тестове. На ден правиме някъде между 1500 и 2000, зависимост от нуждите. Помагал е в гасенето на пожари и други природни бедствия. За първи път обаче му се налага да работи в болница. Аз съм военнослужащ, дал съм клетва да браня населението. Съответно, за какво трябва да се пресиняваме? Така е нормално и така е редно хората да помагат възможно най-много в тази среда и в тези трудни времена, които са в момента поставени. Военнослужащи носят пробите от COVID-отделенията в вирусологията, следят за хора с температура над нормата на входа, помагат и с дезинфекцията. По принцип сме с курсове за бойни санитари и където има нужда, когато има нужда, като ни викнат или ни изпратят, ние се отзоваваме. Тук сме добре екипирани, обучени, защитени, така че няма какво да ни притеснява. Бойни санитари помагат и във военните болници във Варна, Пловдив, Сливен и Плевен. Така облегчават работата на служителите във военното РЗИ, които са отговорни за здравния контрол в армията. Работата стана изключително много, освен това във военните формирования работата нарасна с дезинфекция, така че за да успеем да направим всичко за цялата армия, това за нас е изключително важно. Подкрепа на военните болници в страната могат да окажат и цивилни доброволци. Лидерът на БСП Корнелия Нинова става доброволец-санитар в болница в София. Това обяви самата тя в предаването «Денят започва в неделя» с Георги Любенов. Нинова отново разкритикува управляващите за отговора на коронакризата. А Десислава Атанасова от ГЕРБ отговори, че мерките, които правителството взима, са адекватни и че сега е време обществото да се мобилизира. Влизам в болница с COVID-отделение, без никакво колебание. От това, което видях, тези хора имат нужда от жива сила. Влизам категорично. Решила съм го отдавна. А в кое решите ли? Вече съм го организирала, така че... Имате ли си болница вече, отделение? В София ли е тази болница? Има, да, в София. А какво точно смятате, че ще изпълнявате там? Доколкото разбрах при разговорите и подготовката, санитарни идеи. Аз нямам медицинско образование,
не мога да помогна. Готова сте за санитарка в COVID отделение на столична болница? Категорично. Управлението на кризата продължава да е в хаос. Изпуснаха кризата. Провалиха се в управленските решения. Сега, в момента е изключително важно да се мобилизираме като общество. Не е важно да се следват темите и тезите на управляващите. Като общество да се мобилизираме, защото нашите лекари, нашите учители, те не издържат, нашите болници не издържат на натоварването и няма никакво значение кой управлява. Защото чух заявката на госпожа Нинова преди минути, но изборите така или иначе ще дойдат през март. Ако тази коронавирусна инфекция продължи, ако продължи ужасната статистика за загубили животи българи, кой ще се справи и как ще се справи? И от света президентът на Франция Емануел Макрон не вижда основания за отмяна на карантината в страната. Франция продължава да е най-тежко поразената от заразата европейска страна. В Русия властите са извършили над 72 милиона теста за COVID, беше съобщено днес. Британското правителство не смята да удължи карантината след 2 декември, а Португалия предприе нови мерки. Ето и още акценти. С новите мерки, съобщени от премиера Антонио Коста, извънредното положение в Португалия се удължава за още 15 дни до 8 декември. Въпреки че страната е разделена на 4 различни степени на риск, новите правила важат за почти цялата територия. От 23 часа на 27 ноември до 5 часа на 2 декември се забранява движението между градовете. Същото се отнася за периода между 4 и 9 декември. В дните преди националните празници на 1 и 8 декември училищата ще бъдат затворени. В Берлин вече избират местата за масово вакциниране. Сред тях са големи спортни зали, летищни терминали и панаирни площи. Очаква се те да са готови след 4 седмици. Властите призовават към помощта на доброволци. Ваксините ще се съхраняват във фризери при минус 75 градуса. Това е изискването за препарата на Pfizer и BioNTech, например. Нашата цел е във всеки център да се вакцинира по един човек на всеки 2 минути. Целта е да постигнем 3500-4000 души на ден тук в този център в Трептов. В испанския град Бургос започнаха масово тестване. Целта е в следващите 8 дни да се проверят 25% от населението на града или 45 000 души. Най-важното нещо е да се засекат положителните случаи, защото има безсимптомни пациенти, които са предали или предават болестта, докато водят нормален живот. Заради пандемията в Северна Македония вече е в сила извънредно положение в продължение на един месец. Правителството предлага участието на военни за справяне с ситуацията. В Белград се състоя опелото и погребението на сръбския патриарх Ириней, починал от COVID-19 на 90 годишна възраст. Щабът на президента Доналд Тръмп настоява за повторно броене на гласовете в щата Джорджия, където победи демократът Джо Байдън. Резултатите бяха оповестени в петък. На този фон в съд в щата Пенсилвания отхвърли иск на кампанията на Тръмп за обявяване на голям брой недействителни бюлетини. Става дума за почти 700 000 бюлетини. Адвокатите на Тръмп твърдят, че са допуснати нарушения. Съдът обаче прецени, че няма състоятелни юридически доводи за това. Победител в Пенсилвания отново е Джо Байдън с 50% от гласовете. В Саудитска Арабия днес продължава срещата на страните от G20, най-развитите икономики в света. Агенция Reuters съобщава подробности от финалното комюнике, което трябва да бъде прието по-късно. Според проекта, G20 има намерение да финансира равно разпределение на ваксините и медикаментите, както и тестовете против коронавируса. Целта е помощ да получат и най-бедните страни. Освен това, световните лидери са решени да заявят стремеж към по-добра подготовка за евентуална нова пандемия в бъдеще. Сред темите на форума е и възстановяването на икономическия растеж след кризата. Форумът се провежда онлайн в столицата Рияд. И обратно у нас няма спад в посещаемостта на стоматологичните кабинети в Благоевград, според стоматолозите. Те предупреждават пациентите с симптоми да отложат посещенията си в кабинета, ако случаят не е спешен. Стоматологът, доктор Тесислава Комитова, не е спирала да лекува пациенти, въпреки ситуацията с големия брой заразени от коронавирус в Благоевград. Наблюденията й показват, че пациентите са отговорни и когато имат здравословен проблем, отменят записаните си часове.
Най-важното е да знаят пациентите, че ние сме за тях, могат да разчитат на нас в тази ситуация и да не се страхуват. Стоматолозите уверяват също, че дезинфекцията в кабинетите е стриктна. Спазват се и всички мерки за безопасност. Ние винаги сме били на първа линия стоматолозите, така че и преди COVID-а съществуват други заболявания, които са опасни и дезинфекцията в кабинетите винаги е била на високо ниво. Просто се стараем да няма струпване на пациенти в чакалнята. По-често проветряване, разбира се. Пациент, който е под карантина или е контактен на болен от коронавирус, е най-добре да не посещава стоматолога си, дори и при болка, съветват специалистите. Една болка може да бъде овладяна медикаментозно, може да бъде посъветван какво да направи, така че да отложи посещението. Повечето от хората смятат, че посещението на заболекарски кабинет не крие риск от заразяване с коронавирус. Там вероятността според мен е по-малка, защото доста от нещата са така на доста високо ниво, стерилни. От всекъде можеш да хванеш и сега като говорим с теб, пак можеш да се заразиш. Заболекари съветват хората при невъзможност да посетят кабинета за преглед, да се обадят по телефона за консултация. Всички ученици в Пловдив от 5 до 12 клас се връщат в класната стая от понеделник. Всеки директор трябва да изготви график за присъствено и неприсъствено обучение до Коледа. Областният кризисен щаб взе това решение след предложение на Регионалното управление по образование в града. Предложението е в интерес на учениците, които ще кандидатстват или ще държат матура, заяви за БНТ началника на Регионалното управление по образование. Това са седми клас, тези, които ще кандидатстват лятото, здраве живот. Осми клас са нови за училищата, в които учат. Десети клас, на тях им предстои външно оценяване. И 12-ти клас, нашите зрелостници. От 180 училища в областта, половината са заявили, че искат да работят комбинирано в електронна среда и присъствено. Така наречения смесен тип на обучение. 10 учебни дни в училище, 10 учебни дни в къщи в електронна среда. По-голямата част от близките на учениците в Пловдивско са съгласни с мерките за ограничаване на контактите в учебните заведения. Дистанционното съм. Защо? Защото смятам, че така по-ще се предпазят децата и учителите. Поне до нова година смятам, че трябва да са на дистанционно обучение, да се овладее заразата. За една седмица в Пловдивска област са заболели 18 учители и 4 ученици, като само един ден няма констатирани случаи на COVID в училищата. Какво се случва с детската книга по време на коронавируса? Успява ли да оцелее и да намери път към своите читатели? Едно от големите детски издателства, ПАН, навършва 30 години. За предизвикателствата пред детската книга в новата реалност разказваме в следващия репортаж. Връстници са на демокрацията. Появяват се на пазара с амбицията да предложат на най-малките читатели книги, които освен стойностен текст, да имат и модерна визия. И така вече 30 години с постоянно темпо, което поддържат с задачата всяка седмица да създават по 3 нови детски книжки. Държат правата за България върху романите на едни от най-известните детски разказвачи – Джани Родари, Памела Травърс, Астрид Линдгрен. Ние сме издателство, което представя цялото е творчество. За сравнение, до 1989 година бяха издадени 6 заглавия. Появата на пандемията засяга фатално дейността на издателите. Когато стана първия локдаун, да използвам тая дума, март месец, за броени дни буквално всичко се срина при нас. Около 90% от оборота загубихме. И беше много трудно после да излезем и да наваксаме тези загуби. И на най-лошата ситуация обаче трябва да се гледа като на възможност. Отдавна се борим за намаляване на ДДС-то. Изглежда ни чуха накрая, и то благодарение на ресторантьорите. Повлиява наистина помагане в тези времена. Няма мярка, която може да подпомогне издателствата по-добре от глада на читателите за нови книги. Има едно такова европейско поколение родители, което е много симпатично и всички разчитаме на него.
но се забелязва наистина грижа към детето. Една от грижата към детето е и това да свикне с книгата. Атмосферата на приближаващите празници вече се усеща в Нью-Йорк. В Рокфелер център в Манхатън отвориха прочутата ледена парзалка. Тази година тя ще работи с противоепидемични мерки заради коронавируса. Парзалката ще се използва с намален капацитет. Времето на всеки посетител е ограничено до 50 минути. Маските са задължителни. Парзалката в Рокфелер център ще работи до полунощ на 17 януари до година. Така се разделяме. Още акценти и новини може да четете на нашия сайт и в мобилното ни приложение. Хубава и слънчева неделя!